В този брой на предаването ще разберете защо лечението с лазер се счита за едно от най-големите достижения на съвременната стоматология, как светлината прогони болката и страха на пациентите от стоматологичния кабинет, повече за визитата на доктор Оливи в България и как протече срещата му с българските специалисти по дентална медицина, ще разберете само след малко. Лазерът – нов и отдавна познат в денталната практика. Така е озаглавена лекцията на известния доктор Джиовани Оливи. Ако искате да разберете в какво се крие магията на лечението с лазер, както и как протече самата лекция, елате с мен в стоматологичния кабинет. Доктор Джиовани Оливи е завършил медицина през 1986 година, а след това се е дипломирал за дентален лекар. От 2000 година работи с лазери. Той е член на 3 световни лазерни асоциации на италианското ендообщество и е вице-президент на италианската лазерна асоциация. Преподавател е в университетите в Рим, Ница и Генуа. Изнася презентации в цял свят. А ето и какъв бе поводът доктор Оливи да дойде и в България. В първия ден от визитата си той изнесе лекция, чиято цел бе да запознае българските специалисти по дентална медицина с възможностите, които дава лазерът по отношение на профилактиката и лечението на различните заболявания. Верен на принципа, че дори и най-добрата теория се доказва единствено с практика, доктор Оливи още на следващия ден направи поредица от интересни демонстрации в клинична среда с пациенти. Важно е да се отбележи, че това е първата организирана практическа презентация за България от избраният за номер 1 в света за миналата година лектор и неговата ученичка, учредителката на клуба на лазерните дентални лекари, доктор Ирен Влахова. Презентацията протече при голям интерес, а амбицията на организаторите е такъв тип презентации да се превърнат в традиция. Помолихме доктор Оливи и доктор Влахова да споделят с нас в какво се крие магията на лечението с лазер. Приложението на лазер в стоматологията не е нещо ново. Ние започнахме през 1989 в Сербиум лазерите. Сега е възможно да прилагаме лазерите навсякъде. В профилактични процедури, диагноза на зъбния кариес, изключително са полезни в детската стоматология. Много е интересно приложението на лазера при всички проблеми на меките тъкани. Пародонтални проблеми, проблеми на венците, проблеми свързани с наличието на някои тумори, като отстраняването им може да стане по много лесен начин. Предимствата на тези дължини на вълната, които използваме е, че ни дават възможност да извършваме много процедури без анестезия или с много ниска чувствителност за пациентите. Можем да прилагаме лазера навсякъде, но е по-добре да говорим за лазерно асистирана стоматология, защото понякога ние можем да направим всички процедури с лазер, но понякога то е само като помощ за нашата работа. Например, при кореново лечение на зъб, при който проблем е много силната болка, можем да приложим ендодонтско лечение по традиционния начин, но имаме едно голямо предимство с използването на лазер. Неговия бактерициден ефект, който убива всички бактерии. Същата помощ ние можем да получим при лекуване проблемите на венците. Знаем, че тези проблеми са свързани с наличието на плака, на зъбен камък, а плаката не е нищо друго, освен бактерии. Лазерът е много голям и добър убиец на бактериите. Лазерът е както приятел на стоматолога, така може да бъде враг на пациента и е много важно да знаем точно какво правим, защото това не е прахосмокачка, например, на която натискаш бутона и тя тръгва. Целта е да разберем точно какво можем да направим и как да го направим. Проблемът с болката е един голям проблем, защото не зависи само от действието на лазера, от действието на борера, от действието на скалпела, но зависи също така и от психоемоционалното състояние на пациента, от неговото поведение, от неговото желание да реагира.
Но най-важното е да научим точно как да прилагаме терапията с много ниска чувствителност, за да няма болка за пациента. Трябва да използваме само толкова мощност, колкото ни е необходима, за да проведем лечението. Моят проблем беше, че аз имам много кариеси и още от малка винаги съм изпитвала голям страх към самата машинка, от болката и съм използвала анестезия. И сега това лазерът за мен е едно ново лечение, което предлага на пациента едно голямо спокойствие. Чувства се много добре, не усеща никаква болка, което е много важно и страхът изчезва. Ето едно доказателство колко са важни за сигурността на пациентите правилно зададените параметри, които не се учат по книжките. Доктор Влахова направи експеримент с сурово яйце, като целта бе при повдигане на количката долната много тънка ципа да бъде запазена. Това е много важно условие за успеха на лечението с лазер при синус лифт, също и при директно покриване на витална пулпа. Много е важна началната научна подготовка преди да се лекува пациента, защото лазерът, като всеки инструмент, може да бъде и потенциално опасен. Ако имате 5-6 години обучение, за да станете дентални лекари, вие имате нужда от специална подготовка преди да започнете да използвате лазер и за това има международни академии. Европейската академия, Академията на Световната федерация, Американската академия, които ни помагат да достигнем тези резултати, за да можем да работим добра стоматология също и с лазер. Аз имах възможността да посетя доста конгреси в чужбина и да видя опита на нашите чуждестранни колеги, който е доста по-голям. И стигнах до извода, че колегите в България, които вече имат лазери или сега искат да си купят лазери, имат нужда от още малко повече информация, защото, както и доктор Оливи каза, както и преди няколко седмици професор Гютнех каза, много е важно да има едно минимално ниво на обучение. Доктор Влахова отправи един съвет към пациентите. За да са сигурни в безопасното си лечение с лазер, още преди да седнат на стоматологичния стол, те трябва да проверят денталните лекари за преминато обучение и квалифицирана специфична подготовка, защото закупуването на лазер не е доказателство за способност за работа. Лазер е едно доста скъпо струващо удоволствие и лук за пациентите. Е много важно преди да решат да купят лазер, денталните лекари да знаят какъв точно лазер искат, какви процедури ще правят с него, дали ще работят предимно в твърди тъкани, дали ще правят хирургия и тогава да вземат своето решение. И накрая искам да кажа, в резултат на моята едногодишна работа с лазера, че светлината и лазера наистина са магия, но ние сме магиосниците и най-добре е да превърнем нашата работа в изкуство.